Вафи Трифонов срещу Николаос Цитиринис. Добър вечер, уважаеми зрители! Паракало! Тази вечер ще бъдете свидетели на разгромяването на този гад Кирус. Дед ми имитира прическата. Нещастник Коджи! Аре, дай му! Ей! Калимера, калиспера, драги ми малака, ще се справя бързо с теб, че избори ме чакат, нереализиран журналист и кръчмарски комик. Никакъв шанс нямаш срещу мен, шомен политик. Пълнил съм армеец и националния стадион. Докът ти си пълнил гащите и си ходил с биберон. Възнаждавай се на минутите ти, слава последни. Не си нищо повече от памбо за бедни. Ей, като стана президент, ще ми станеш иконом. Телевизията ти е кръстена на тъп модел панталон. Копираш ми предаването, смешките, прическата и маниера. Това беше най-добрият вид за цялата ти кариера. Ей. Скъса ти се парашута, бити вити биха шута. Ударили банкрута, Чеф Левски ге се забута. Внук, поздрави на тролея, едно и бус 120. Избега ти ефира, пич. Осъзнай се, Виктор Калев, Любо Неков, Росен Петров. Всеки от тебе с 300 гледа да избега, бе, картоф. Тръгнаха си всички, само ванката остана. Лунгур, шоуто ти превърна се в жива рана. Аз за избори се готвя вече, тоя срими ме занимава. Газиш на дълбокото баце. Надявай се поне да свалиш некое маце. Който е питал, бе, бастун, аз се виж, бе, пълун без клюн. За мацки имам време, аз ти си педерат. Сихиритка! Ах ти къв си бълък, кой е позволил вечерно шоу да се води от гръг? Ми ще те нокаутирам, ще носиш гипс и шина. Джеферович работата свърши, но наполовина. Скоко бенд, вече 22-ри албум, твори ме, а твоя мижав бенд даже още няма име. Ще загубиш срещу мен, разбрали ме за дзики. Рейтингът ти по-слаб е и от краката на Вики. Ей, ще пратя в пайнера, бе. Къв пайнер, бе? Смешник. Годжи Бери. Абе, няма да обиждаш Годжи. Ей, дългуч, дългуч, дългуч. Скоро се ме видиш. На хората им писна от твоя хумор устарял. Чак не знам защо канала ви не е черно-бяло. Само Годжи на шегите ти се степва да се смее. Ако си Ромахов нещо от мета, да гек да успее. Какви албуми имаш, бе? Учин долски кароцар. Пробвай с рап и срок, но всички знаем, че си чалгар. Не дей да ходиш на избори, братле. Съсаднеш, даже от Карадая и Марешки ще паднеш. По-голям е шанса на главата ти да има косми, отколко някой да плати абонамент за 7-8. Никакъв шанс. За 7-8. Пълен минус. По-добре 3/4. Кой победи? Кои да са следващите? Вие решавате. Роб Патаклама! Ако искаш да плесем твоята реклама, тук може да го поръчаш от моя профил на VoiceBG.